Бъдни вечер е празникът, изпълнен с весело настроение и подаръци по телхата, който събира семействата около трапезата. На нея присъстват нечетен брой само постния стия. Задължителна е и коледната питка с пара за щастлива и успешна нова година на този, на който се падне. Как да приготвим обредния хляб, за да е вкусен и да зарадваме близките, съветва майсторът хлебар от Стара Загора Иван Мирчев. За да направите на вкусна коледна пита, най-важното е да имате качествени суровини. Аз използвам брашно смоляно на каменна мелница, без химикали, подобрители и консерванти. Не надвишава 40 градуса, така му запазват полезните свойства. И хляба е наистина жив, тъй като с кваса ние събуждаме отново хляба и бактериите, които са в него, и по този начин спазваме технология и традиция, която е от преди повече от 100 години. Иван Мирчев използва бавна технология на втасване с квас и пече хляба в каменна пещ, но дава ценни препоръки как да се приготви той и в домашни условия, като важни за целта са труд, внимание и търпение. Хубаво е да използвате натурално брашно, както споменах, водата да няма хлор. Ако не е изворна, поне да е престояла известно време, поне едно денонощие. Другото, което е много важно, кваса, той е жив. То е нещо живо, трябва да се гледа, да се храни. Трябва да видите кога може да го предвидите, че е готов. И чак тогава да замесите хляб, който цяла нощ да втасва и на другия ден вече да изпечете. Иван Мирчев е радетел на здравословното хранене и препоръчва да се консумира хляб, направен от безглутеново брашно. Такива ще бъдат и коледните питки, които ще приготви за много старозагорци.